Здравейте, намираме се в автосервис Омега. Днес ще ви покажем как се монтира водородния генератор. Подготвили сме монтаж на автомобил Chevrolet Lachete 1.4 бензин. Интересното в нашия случай е, че в момента този автомобил работи на метан. Това е едно усложняване на задачата за нас. Нашият клиент е решил веднъж да постигне икономия на гориво, като се е поставил метанова уредба. В момента с помощта на нашия водороден генератор ние ще увеличим икономията, която има. Каква е тя? Надявам се по-късно той да сподели с нас. Ето колегата Иван Златев вече е започнал монтажа на водородния генератор на автомобила. Преди да започнете да монтирате генератора, вие трябва да изберете подходящо място за монтаж. По принцип, трябва така да бъде разположен генератора, че да е по-далеч от топлината, която излъчва нашия двигател или в случая радиатор. Тук при този Chevrolet Lachete ние решихме, че най-доброто място е под предната броня, пред двата радиатора на автомобила. Това ще ни позволи да имаме много добро охлаждане на самия генератор и съответно това ще позволи той да работи по-стабилно и производство на газ да бъде по-регулярно. Избрали сме място за разширителния съд в предната част на двигателното отделение между радиатора и двигателя. Това място фактически е много подходящо, защото ще ни позволи във всеки един момент ние да обслужваме този разширителен съд. Както знаете, в него се долива дистилираната вода, а също на него е монтиран и нивомера, който ще ни позволи да следим нивото на течност вътре в самата система. След като монтирахме генератора и разширителния съд, е време да включим маркучите, през които циркулира водата и маркуча, през който фактически се извежда от генератора произведеният вече браунов газ. Оразмеряваме маркуча и включваме маркуча, който излиза от горния щуцер на генератора в горния щуцер на разширителния съд. През този маркуч от генератора към разширителния съд ще се отвежда произведеният браунов газ. След като подсъединихме генератора и разширителния съд, дойде ред да включим тънкия силиконов маркуч, с помощта на който ще отведем произведеният вече браунов газ към двигателя на автомобила. Виждате, че след дебелата тръбичка има съдче, в което ще събираме кондензираната вода при отработването на брауновия газ. По принцип, почти нямаме отделяне на водни пари от нашия генератор, но все пак през зимата се получава някакъв конденс и е необходимо периодически да бъде проверяван този съд и да бъде изхвърлен конденса, който се е събрал в него. Когато сме подвели маркуча, от който ще подаваме брауновия газ, трябва да си бележим дължината му и след това внимателно да отстраним капака или въздухопровода, където ще направим дупката, за да включим щуцера, за да не попаднат стружки от пробиването в двигателя на автомобила.
Нашия генератор на Браунов газ се захранва с помощта на импулсен модулатор, който накъсва правия ток и прави правоъгълни импулси, които ни помагат за повишим производителността на самия генератор. Изключително важно е при захранването на модулатора да бъде прекъснат плюса с реле, за да може при изключено състояние на автомобила да се изключва и захранването към автомобила. Изключително важно също така е да се избере подходящо място, от което да се захрани управляваща верига на релето. Ние препоръчваме да се вземе плюс от възбудителната намотка на алтернатора на автомобила. По този начин, след като подадем контакт и запалим автомобила, тогава ще бъде подадено напрежение към генератора и тогава той ще започне да произвежда Браунов газ. След като сме включили системата, е необходимо да заредим електролит. Ние сме подготвили разтвор на натриева основа с дистилирана вода, готов за ползване за консумация. Наливаме електролита. Количеството, което е необходимо за зареждане на нашата система, е 2 литра и 200 мл. Когато наливате, ви съветваме да гледате нивомера отстрани, който е монтиран на разширителния съд, защото е възможно количеството, което ви казах, 2 литра и 200, да дойде малко повече, защото сме намалили дължината евентуално на някои от маркучите. Показахме как се монтира водороден генератор на автомобил на живо, както ви бяхме обещали. Не ни остава друго, освен да пожелаем на нашия приятел, водача на това такси на компанията Omega Trans, успешна и лека и доходна, и дано нашия генератор да му помогне да спечели много пари.